нещо. Обаче. Майки, сега пак и то сложи каска. Не. Аз да сложа по туши. Ти стои това, аз сега ще мина ти посмотна. Това аз съм тук. Аз съм тук. Може да изиграем един Skywars после. Абуджа! Аз умря. Май ще се включи тя карта. Май ще се включи тя карта. Надявам стоиш някакъв, за да си включи карта. Няма те си мисля, сега човек това ще чек. Не, че не бивам. Ей! Шана, пиешки. Ще се че себе се скела на една синя. И без никакви брони съм. Защо не има сила? О, той! Знаеш ли, че ще кикна заради хак, бе? Огромен е хак. Много огромен е хак. Не знам, че хак. Ще ми стана лошо. Че къде си? Анката, бе. Хора, сега идваме. Че къде си? Тук съм доспална. Какво да учите? До някой тира. Аз съм паднал. Айде. Айде. Где се качи? Шма, къде съм? Къде си от джунглата ли си? Да. Че къде си? Чакай, че аз вляза. Айде. Аз мисля да дойде от клипа. Айде. Хора, това ще е от клипа. Харесайте, абонирайте и до скоро.